Ето ни отново в дискусионно студио. Онлайн гост на предаването е Лъчезар Томов, математик, доктор на науките. Човек, който се занимава с прогнозиране и анализ на резултатите за развитието на епидемията от COVID. Не само в България, но нас конкретно България ни интересува. И който, не знам за кой път го казвам вече в това предаване, чието прогнози и анализи се оказаха май-май най-близките и най-точните от всичко това, което аз съм чел от всички епидемиолози и други учени. В първата част с него говорихме за това как се развива епидемията, броя заразени, броя постъпили в болници и време ли е да отлавим мерките. Според господин Томов, прибързваме. Много прибързваме и това може да има много лоши резултати. И мене тая негова прогноза ме притеснява, защото неговите прогнози не са хвърляне на боб, ами имат лошия навик да се сбъдват, тъй като са математика. Сега продължаваме във втората част. Модерно и дистанционно обучение. Мисията възможна или невъзможна в българското образование. Чуваме се и се виждаме, нали, господин Томов? Да, разбира се, аз ви чувам. Ами сега, започваме веднага тая връзка с епидемията. Това масово дистанционно обучение всъщност се въведе, стартира в България и, впрочем, изненадващо добре стартира за нивото на подготвеност, която имахме масово. Тогава, на март, април, сега обаче се чуват много тревожни гласове. Край, дечицата останаха неграмотни, провалим се живота, те няма да получат образование, ние това не можем да го направим, дайте всичките да ходят на училище, колкото някой ще умре. Всъщност, вие се занимавате и с анализ точно и работа в образованието, анализ на проблемите на цялата система на образованието. Всъщност, доколко е готова нашата образователна система да работи по-модерно, да съчетава двете форми, да, ако се налага понякога да, както е в случая, да застъпи повече едната, но после да компенсира. По принцип, онлайн обучението има и някои предимства, не само недостатъци. Всички са наясно с достатъка на това, че децата не са физически заедно, че няма тази емоционална връзка, каквато е иначе, при по-малките особено. Всички са наясно и с проблемите, свързани с доколкото... Ай, позволете да вметна пак другия проблем, като с детската градина. Това ангажира много повече родителите. А родителите, да ме извиняват българските родители, не говорят за всички, но една сериозна част от тях не са като моите родители или нашите родители преди време. Много обичат да ругаят учителите, но когато се наложи те да се занимават с децата си, изведнъж някак се не им се занимава. Извинете за моята вметка, продължавайте, ще гледам да се вмятам по-малко. Допълнителната работа на родителите с децата си за учене е винаги била факт и без онлайн обучението, което е проблем на нашата образователна система. Аз сами отделям доста време да учим математика и програмиране си с детето ми, което е в СМГ. Така че тия дефицити винаги ги е имало и те не могат да се припишат на онлайн. Дефицитите на онлайн могат да бъдат компенсирани от други неща. Например, по време на онлайн обучение дисциплината е много по-добра. Ако имате включени камери, имате добра техника, децата и хубава връзка и хубав софтуер, като Zoom, Teams, Google Meet и прочие, може да се получи да се преподаде по-добре и по-бързо материал, отколкото в много области, особено в природните науки, отколкото наживо. Защото имате интернет, имате всякакъв софтуер, който може да включите за моделиране, да покажете най-различни симулации, видеоклипове, да работят децата заедно на групи, интерактивно. Но това е, ако децата искат обаче. Ако не искат, могат ли, както се казва, да се скатаят? Ами не, няма скатаване. Даже в Teams може да се записва тези събирания, така че се вижда кой скатава и кой не. Няма скатаване, но това с скатаването отново проблем, който е свързан с образователната система, доколкото тя отказва някои деца от дадени предмети. И проблем е по-точно с това, че се дава по-малко свобода на учителите, отколкото те имат нужда, за да поправляват по свой начин преподаването. Преподаването трябва да се промени, когато онлайн. Особено аз говоря предимно за по-големите, след 8 клас. Образованието в България винаги било много повече тежка работа, отколкото разсъждение в стила, в който е в университета. И гимназията, особено след 2 години, трябва да е преход от училището към университета, нещо като колеж, което означава самостоятелно изследване, изследователска дейност, работа в групи по проекти, правенето нещо реално, научно дори, научно занимание. За да могат наистина да научат природните науки. Пак да, пример, което разбира се, може да се прави по-английски и може да се направи с много предмети в един. Например, давам ви задача да преведете
пасажи от оптиката на Ньютон, което едновременно ви ангажира по английски език, по литература, по математика и по физика. И после да направите и представяне на това нещо с презентация, с видео, с допълнително да направите симулация на тези оптични феномени. Това включва информационни технологии, програмиране и по изкуство. В кои училища казахте, че преподавате, освен в университети? Националната гимназия с древни езици и култури и частно основно училище Томас Едисън. Да, попитах ви, защото начинът, по който говорите, веднага показва, че става дума за училища на високо ниво. Дали е такова обаче масовото българско училище и дали може там да се пробва това? С хора като вас и училища като тези, предполагам, че става. На първо място са преподавателите, разбира се, и свободата им, но предполагам, че става. Получава се, даже става по-интересно. И аз съм бил учител, макар и за кратко. Да, да, има много училища, които не се борят за елитни, които обаче правят чудеса, или не се борят толкова нагоре списъка, но правят много неща. В България се преценява кое училище е по-елитно, по крайния резултат на неговите възпитаници на такива изпити. Ама той крайния резултат зависи какви деца са влезли в училището. Така че не е точно много добра статистическа мярка. Така че има училища, които не са толкова известни като елитни, които правят много модерни неща, много модерни подходи има. Въпросът е, че когато имате онлайн, трябва да разчупите нещата. Не да се предава да се налива материал с фония, а между другото, при нас всичко вързано с материал. Цялата система образователна се крепи на материал. Не на умения, познания, истинско познание, което означава да можеш да преоткриваш нещата сам, да можеш да извеждаш нови неща и така нататък. Става дума за преподаване на материал и особено по науки като физика, например, за паметяване, което е безумно. Ако се даде свобода и в училище, и на учители, и се даде помощ на учителите с тяхното квалифициране, те да бъдат подготвени за това, защото аз по мнение, че сегашните учители могат да правят такова, но тях не трябва да им се подаде ръка и трябва да им се помогне да научат новите технологии, да научат нови методи за работа с ученици. А някои от тях си знаят и методите, просто трябва да не ги наказва системата за тия методи, защото ако сте да вземете по-добре някаква част от материала, но да не вземете целия, вие ваше ви санкционира образователната система за това нещо. Казват, че математиката е много суха наука, а вие точно с това се занимавате, това преподавате. Тези, които не знаят математиката... Успявате ли да запалите то? Всъщност, едва ли може всички, но поне една така част от децата да ги запалите с този интерес, да усетят красотата на, всъщност, на това, което съдържат. Да, вероятно от начало са необходими малко повече усилия, интелектуални, но от друга страна е умение на преподавателя да заинтригува ученика. Но успявате ли това зърнце да... Светлинките в очите да видите от среща? Искам да ви покажа нещо точно по тази тема. Я покажете наистина. Сега ще споделя екран. Направихме книга с учениците от НГД, които в момента са 12-ти клас. От 80 ученика 30 души се включиха, от които 15 работи бяха оригинални и станаха част от книга Есета по история на математиката, в която има и приноси. Превод на Ньютон, превод от Евклид, вярно не от оригинал, от английски, неща по философия, есета много силни от ученици, им педагогически урок един направен от Майя Анантова, който също е приносен. Има много неща. 30 деца се запалиха от 80, от които 15 направиха оригинални неща, които успяха да влезат в книгата. Имам още 10-15 статии с следващото поколение, които сега са 11-ти, които поредта се надявам да редактирам и пак да направим. Ще опитаме да издадем на хартия книгата. Даже може серия да стане. Може да се запалят. Имам един ученик с Георги Дочинов, с когото написахме статия по статистика, която влезе в писание математика и информатика, обяснява как Абрахам Ваут успял да открие как да се слагат бройните на самолетите. Тоест, успява да разбере, понеже тогава има американски самолети, които са бомбардирали от Африка във Франция и се връщали, част от тях не са се връщали. Той успял да разбере със статистика къде са били учени тези, които не са се върнали. И това нещо ние го обясняваме в тази статия с него. Това е между другото интересно наистина. От 80 да. Ученика 30 са се запалили. А каквото да се приказваме, да, НГДЕК, нали, НГДЕК, както се нарича, Национална гимназия с древни езици и култури, там постъпват деца, които имат като че ли по-скоро интерес е не толкова в математиката, по-скоро в да. Хуманитаристиката, по-хуманитарни области. И все пак да се запалят. Не само, повече се запалиха, някои не участваха, но, например, имам една ученичка, която е чувствително добра по литература и в моите предмети общо взето спеше, обаче беше запомнила безкрайната верижна дроб за корен от 2, нещо, което принципно се води като висша математика.
тя го беше запомнил и на входното ниво следващата есен го написа, беше направил впечатление. Дори най-незаинтересованите бяха запомнили по нещо. Добре, съзнателно ви подтикнах да разкажете личен пример, защото бях сигурен, че имате какво да разкажете и да покажете. За сведение на зрителите не сме се уговаряли с господин Томов, че точно това ще го питам и той ще покаже това нещо. Аз дори не знаех за тая книга. Ами, прочетете, ще ви хареса. Казаха ми, че хора, които са далеч от математиката, историци и други, са харесали и смятат доста четима. Имат ли доста философия? Отдавна закъсах с математиката и физиката, за жалост. Аз, макар че на времето се явявах в олимпиади, стигал съм до почти до, да, до национален кръг, специално по физика, както и да. Но това беше преди много-много години. Да. Аз никога не съм ходил на състезание, само веднъж бях ходил на олимпиада по физика и преминах там следващ кръг. Това беше, не са ме карали. Но пък си извеждах всичко сам. Вие сте си запазили интереса и развитието в тази сфера. Аз преминах друга, но моята особа не е толкова интересна. Говорим за образованието. Какво... Можем ли да използваме сегашната криза, както в китайската поговорка, нали, криза и възможност, които се изписват с един и същи иероглиф, сегашната криза да използваме наистина като възможност за почване на по-коренна промяна в българското образование от гледище на подход към него, на подход към начина, по който се опитваме да научим нашите деца не само да ги образуваме, но и да ги възпитаваме. Да, можем. Така ли, че ние трябва да подмладим сега образователната система. Има известно увеличение на заплати, пак ще има сега. Може да се пенсионира доста учители. Дори тези, които се пенсионират за страх от болестта, съвсем правилно го правят. Имат какво се страхуват. Можем да обмислим едно подмладяване и с това подмладяване да подмладим и другите учители, които няма да напускат системата, чрез образование, квалификация и пример, да се ангажираме с тяхното развитие и да го направим. Обаче трябва да сменим изпитния формат. Ако изпитния формат е свързан с материал, ще се учи материал. Ако е свързан с знание, ще се учи знание. Тоест, ако направим формат от типа на изпитите, които използват САТ или ГРЕЙ или подобни в щатите, който не е фиксиран върху точно определен материал да се знае на изус, а да се владее както трябва разсъждението и да се прилага всичко както трябва, тогава и самите ученици ще искат да учат нещо различно от материала, защото няма да са обвързани с така фиксирано към изпити. И че може да се диверсифицира повече. Не бива да се изравнява и да се унифицира твърде много образованието, всяко едно училище учи едно и също. Аз, например, според мен, аз привествам идеята, че трябва да се учи математика всяко едно училище и това поколение, което сега е 11-ти клас, са първите, които учат в 11-ти и 12-ти и математика в НГДЕК. Аз съм привествам това да има навсякъде български математика, защото това са двата основни езика, на които разсъждаваме. Но не е казано, че всички трябва да учат едно и също. Например, в НГДЕК може да се учи повече статистика и вероятности заради лингвистиката или пък да се учи геометрията на Евклид и Архимед. А в, да кажем, в художествената гимназия може да се учи предимно геометрия, перспективна геометрия и такива неща. В Софийска математическа гимназия сега са си профилирани в информатика и прочие. А може да има някакво друго училище, например в НПМГ, могат да профилират математиката, свързана с моделирането на биологията, т.е. динамични системи. Смисъл, че това, че се учи един предмет, означава, че всички тази учат едно и също. Също по литература. Защо всички тази учат едни същи книги? Аз нямам отговор на този въпрос. Не е ясно. Няколко книги могат да имат твърди основи, примерно по тигото, да кажем, всеки трябва да чете, да. Обаче може да се диверсифицира там нагоре. Те да избират какво да четат в някаква област. Някой може да поиска да говори за Яна Язова, която я няма в учебници. Основно ранните романи. Някой може да поиска да говори за други по-неизвестни или по-съвремени писатели, като Георги Господинов или като други, като Емилен Русков и така нататък. Трябва да има свобода. Съчетание от задължителност и свобода в правилните граници. Да не е нито на анархия, нито закостенелост, която не води към никакво развитие. Едно правилната еволюция е баланс между двете. А какво мислите за изпитите тип тестове, които по едно време много модерни станаха, защото не знам какво си било, а после се оказа, че май са голяма грешка? Аз ви дам пример с мен. За някои неща, които по математика са свързани с безмозъчна операция, т.е. алгебрично действате, оперирате с символи, без да се налага да разсъждавате, примерно обработвате корени и така нататък, и не ви трябва чак толкова разсъждение, за тях може тест, да се усвои техника. Обаче аз в 11-ти клас преподавам и вероятности, и съм дал задача да направят видеоклип, в който да обясняват една конкретна задача, как се решава, да наведат решението, да обяснят както трябва, така че друг да разбере. Това ще качим в YouTube. Искам така да ги изпитам, да видя, че нещо от вероятност се разбрали както трябва, защото вероятностите не са интуитивни.
вероятно си те объркват и най-големите учени като Пол Ердюш и са нещо, което е необходимо човек да разсъждава правилно и те не са на ниво... Също, но имаше и геометрията. За геометрията не е хубаво да има тест АБЦД. За геометрията трябва да има чертеж и обяснение по чертежа. Даже ако може да обясни по три различни начини на един ученик как се решава една задача, отколкото три задачи с един начин. И понеже споменахте, че трябва да има литература и че трябва да има примерно задължителни автори, т.е. списък на задължителните автори постоянно се обсъжда и постоянно се чува някакъв писък. Край варят Ботев от училищата, от учебниците, край варят Вазов. Да ви задам един леко провокативен въпрос. Оказва се, че на времето, преди няколко години, едно училище в Мездра, а сега едно училище в София, са се хванали децата и там 80 или 100 деца са приписали на ръка по дигото. В Мездра, даже доколкото знам, доброволно са се организирали, направили си театрална трупа, която е изиграла пред другите деца и пред родители отделни сцени, такива по, как да кажа, драматургични сцени, нали? Има такива в подигото, безспорно, глави. Как мислите? Веднага сте чул вой, едни лелки, живеещи в чужбина, ревнаха и пуснаха, как може това е безобразие, децата затъпяват тази простотия, Вазов, как те ги карат да преписват. Оказва се, че наистина 100 деца са преписвали романа, което означава по някакво страница на дете в положение на цяла година и заедно с това са разигравали вътре. Знам, че не е вашата област, но есета са писали, разсъждавали, са разигравали с сцени, опитвали се да влязат в бита и в настроенията на хората от това време. Това добро ли е според вас? Или пък е наистина нещо толкова закостенело? Айде сега пък някакво подиго. Я по-добре. Като говорим за области, тази година ми излезе статия специална литература азбуки. Аз съм отгледан старши филолог и бях решил до 11-ти клас се занимавам с литература, не с математика. В последния момент смених. При мен стана обратното, но както и да е. Аз пък да, имам, да. Да. Имам и две есета в пеят на когаш, така че колкото не е моя област е малко спорно. Е, слушам ви. Аз би казал, че е скандално, че са преписвали само по 5 страници. И мога да ви дам пример. Имаше в Украина една студентка, изключително неграмотна в Украинския университет. Толкова лошо пише, че са й дали да препише цялата война и мир. И от него е няколко 9 месеца или не помня колко, доста време и от нея беше преписала цялото, след това станала перфектна. С правопис, граматика за всичко. Нищо лошо няма да се пише на ръка. Това е вид култура. Особено когато те правят това желание, когато 100 деца правят по 5 страници. И разбира се, аз не смятам, че е лошо да се преписва Вазов и Потигов. Това е емблематична книга. Даже може след това да продължат с друга българска литература, по-неизвестна. Пак да спомена Яна Язова, например, че няма никъде. Там тя има трилогия за Балкани и за Левски. Могат да продължат и със световна литература и да видят българска литература в контекста на световната. Това е едно добро начало за тях, а не нещо, което се порицае. И нищо лошо няма в патриотизма. Да обичаш страната си е добро чувство. Да мразиш другите държави не е патриотизъм. Това е лошо чувство. Но да обичаш своето е добро. Както обичаш семейството си, както обичаш децата си, родителите си. Любовта е едно хубаво, позитивно чувство, което води до творчество. Аз се питам, ще се наложи ли на някой друг титан на мисълта да тръгне да превежда подигото на съвременен български език, т.е. рязко обеднявайки езика на романа и обяснявайки елементарни думи. Това беше толкова... Ще използвам един английски термин, извинявам се, в предаването кринч, този превод, че аз специално се предпазих моята баба, старши филолог, да не го види какво точно е написано. Това е изключително лошо направено, меко казано. Но ако деца се занимавали с това, нали, даже не да препише целия роман, няколко странички, но нали, и те работят заедно. Приятелчето му, нали, съученика му също правили съученичката, играят театро. Те, нали, самичките ще влязат в тези думи, ще ги потърсят, ще започнат да ги употребяват и ще им се обогати език. Аз към това насочвах. Че да. Безумните тези, че ах, накараха горките дечица да пишат на ръкая и моля ви се, откъде идва това? Впрочем, дали пък не идва от пази Боже сляпо да прогледа? С това приключваме разговора. Не, според мен просто те гледат по един емоционален начин всички новини през пореден филтър и са по-чувствителни към дадени теми и преувеличават неща, които няма опасност. Заради това, че са видели от други по-слабо свързани теми, някакви такива изблици на голям национализъм. А тук също сега никакъв национализъм. Това е най-обикновен домашен патриотизъм, който има всяка една държава по света. И както има американци, които се развяват за вената. Или национализъм в добрия и истинския смисъл на думата, няма смисъл на шовинизъм, нали? Да, става дума да обича собствената си страна. И ако децата сега продължат и сравнят, да кажем, под едигото с някаква
книга на Виктория Гой, пак така препишат, ще ги успокоят. Истинският патриот чете литература от всички страни и говори повече езици. Не е патриотично да знаете само своя. Защото ще оцените повече български език, като знаете други. Като разберете колко е труден и колко е богат български език, а ще го разберете, като знаете още езици. Добре, много ви благодаря за този разговор. Съзнателно иска да покажа образа ви не само на научен, на математик, а и в по-широк аспект. Надявам се, че поне частично съм успял. Благодаря ви за участието в това предаване. Аз ви благодаря. Аз съм широко склонен човек, но по-отслабнен вече. Добре. Благодаря на Лъчезар Томов, уважаеми зрители. Благодаря ви, че ни гледахте. Останете с програмата на Скат.